Така. Връщам се към хотела и съм в някакво доста сериозно гето. Трябва да вървя пеш около 15 минути и се чувствам доста ансейф тук. Иначе има масаж тук. Спа. Падаш. Часът е 2 през нощта. Доста ансейф. Няма жив човек. Насреща идва мотор. А той зави. Като на филм. Доста ансейф. В гетото плакат на партията. Да. Много е важна партията. Комунизъм. Хубавото е, че се вижда някакъв главен път в края. Защото тук тръпки да те побият. И тъмно. Наближаваме пътя. Фаним ли пътя, ще стигнем. Ама усещаш жегата зад гърба си. Идеално. Айде, излязахме на пътя. Чудесно. Сега по мои изчисления хотел е някъде там. Ама това е по мои изчисления. Направо в средата на пътя минава влак. Падаш. Докарахме го до хотела, бе. 7 минути вървение го направихме. Падаш. Пресичаме. Айде! Браво! Хотелчето, между друго, е много добро. Едно от... в топ 10 ми е. Да. Тук ще закусим сутринта. Че да вземем един тургайд за утре. Ще си лягаме. Утре ще направим заличка. Имаме полет до Камбоджа и после ще излизаме пак вечерта и на другия ден се връщаме за Доха. Втори етаж. Стая 202 наляво. 206, извинявам се. Едно душче. Почета и си лягаме.